Колеги, за Българската телеграфна агенция е чест, че Българската търговско-промишлена палата, която в момента председателства и Асоциацията на работодателите в България, удостоява нашата агенция по повод 125-та годишнина с един от знаковите символи на палатата, сребърен медал 120 години БТПП. Всъщност палатата навърши 120 години през 2015 година. Може да се каже, че и двете организации, и БТПП, и БТА, сме стъпили в три века. В 19 век, когато сме създадени, 20 и сега 21. За нас е чест, получихме поздравление от господин Цветан Симеонов, който е в Брюксел в момента. Господин Тодор Табаков е заместник-председател на палатата. Заповядайте, господин Табаков. Благодаря, господин Вълчев. Изключително сме удовлетворени и щастливи от възможността да ви поздравим за този юбилей. Българската телеграфна агенция е институция, която в продължение на тези 125 години през тези три века, за които вие споменахте, е фактически най-достоверната информация и снабдяването на българското общество с информация, която е изключително важна, релевантна и която е свързана, нали, с отстояването на държавността, с отстояването на ценностите на българското общество и е доказателство за качеството на Българската телеграфна агенция като една от най-автентичните, сериозни и стабилни институции в Република България. Изключително сме щастливи, желаем ви много-много бъдещи успехи и едно прекрасно честване на юбилея за всички вас, за всички ваши служители и за всички хора, които заедно с вас ще се радват на вашите достижения и успехи в бъдеще. Благодаря ви, адвокат Табаков. Използвам случая да подчертая отличното сътрудничество между БТА и работодателските организации на национално равнище, сред които и Българската търговско-промишлена палата, като най-старата измежду тях. Благодарение на редовната системна информация, която ние получаваме от вас, емисията ни на редакция Икономика, която създадахме преди година и половина, е изключително богата и БТА ще продължи да отразява обективно и редовно позициите на българските работодатели. Благодаря ви. Благодаря и аз. Този, само да кажа, че този процес е двустранен. Нали? И ние също сме изключително удовлетворени от начина, по който се предоставя на цялото общество информацията, която ние даваме към Българската телеграфна агенция. Благодаря. Благодаря, колеги.